научили, например, че никоя жена не трябва да каже, че жената ще бъде икономка у вас. Това да насигурно. Това е моят публичен линч сега пред всички. Първо среща и жената ще иска да се прави на много забавна се става роза. Много мило и мъжът ще трябва да се смее на тази смешка. За едното е бане ужас. Първо искам да ти кажа за това интервю с Венетка, гледах го. Да. Направо, брат, не знам. Не рисковете беше... на професията. Да. Мога да кажа, че е това. Та, имаш ли изобщо нещо, от което беше по идея на интервюто? Първата ти идея, нещо да се случи. О, не. Случи ли си изобщо нещо? Не, не, абсолютно нищо от това, което се случи, не беше планирано. Да. Не мога да се каже. В смисъл... Кай, огън, това е... Еми... Какво ти кажа? Пак какво ти кеф? Аз не мога да разбера. Мисля, аз го приех вече, че се е случило. Нали, да. Че беше нещо, което до са гледаш го, не мога повярваш, че се случва. Обаче хората го гледат и не мога повярват какво се случва. Да, обаче аз си прести хората, дето участват в това, дали вярват какво се случва. Разбираш ли? В смисъл, някакви хора на следващия ден идват при мен и викат, копале, е, прони ти, копале, гледай го. Mm-hmm. И аз викам, брат, ти си го гледал, аз бех там. В смисъл, какво ми говориш? Да, в смисъл всичко знам. И вие сте гледали нали, една част, която изглежда нали, събрана и направена, но все пак това е нещо, което ние сме имали някаква възможност да го посъберем. Така точно че така. Да има някакъв... Да нали, ами да има някакъв вид, майко, разбира се. И това са неща, които, например, никога до сега не са ни се случвали, защото аз говоря ли на целия екип, защото нали, това не е само на мене, това е на шоуто са десетки хора. Та това е нещо, което на нас никога не ни се беше случвало и всички бяхме... Какво стана, а по време на това, докато се случваше, просто аз лично бях, нали, трябва да go with the flow тотално на това нещо. Трябва, смисъл, шоуто, трябва да реагираш. Трябва да има да се случи, защото ако не знам дали мога да си позволя в такава ситуация, точно защото не се е случвало, да реагирам по-остро. Да го направя. Не. Може би съм бил неспособен да го направя в този момент, защото не съм искал. Не знам какви неща са ми се въртяли в главата. Нали, знаеш, когато си в някаква еуфория, такава, ти не знаеш точно, после не си спомняш какво си мислил. Да. Но беше страхотно изживяване за мен от гледна точка на това, че опита, който човек натрупва в такива срещи с хора, научава много за това как трябва да се правят нещата. Научи ли, например, че никоя жена не трябва да каже, че жената ще бъде икономка у вас. Това да насигурно. Това е моят публичен линч сега пред всички. Кога ли направо не дам чай, слава, якито мреко жи. Направо не знам. Аз си викам, а ние го гледаме с жена ми това, слушай. Не те, ме, бате, не те. Ние понеже гледаме на Ергена с моята булка. И гледаме и тази работа. Добре, че и слушай какво става. Върви всичко, Венетка си е Венетка, разбираш ли? Ей, като каза това нещо за жена. Ти само рече ооо, разбираш ли? И жена ми в този момент, като го чу това, ме погледна мене лошо. Аз ли бях виновен за нещо, което все още не си направил? Да, и аз бях такъв, аз нямам план да викам Венетка спокойно. Но съм и казал, че след тебе ще викна Венетка и тя в момента живее в страх, моята съпруга. Както и да е? Само да ти кажа, че няма въобще да ми е готино, ако тя изкочи сега от някъде, много ще ме е страх, реално погледнат. Изглеждаш горд притежателна целувка от Венетка. Няма нищо, тя е много готина. Тук гледам за помощ. Да, това е. Охраната в ония го. След това вече има охрана. Да, ви махте ли вкъщи разговор за това? Ти прибавиш, виж са, ще има да гледаш едно нещо, дето... Със сигурност имаше... Аз обичам да й разказвам нали, какво се случва в предаването, ако има нещо. Човек трябва да се подготви за това. Да. Какво да ти кажа? Имам прекрасна жена. Да, и котка, нали? И котка. И аз имам котка. Имам прекрасна и търпелива жена, мога да ти кажа. Да, братле, аз чак съм изфърлен. Да. Това е ужасяващо. Всеки човек би трябвало да бъде. Няма нищо. Дай, окей. Търпелива жена. 100% имаш още много гости такива, брат, за които ми интересно да те разпитам. Първият случай, в който някой се опита да ми изяде, както тук беше Силвена Рол, между другото. Първият такъв случай, в който бях. Тя да не изкава с готи. Ами, там, знаеш ли каква беше тактическата грешка? Изядох един... не го изядох, обелих един кремир с зъби пред нея, което ти повлия по особен начин. И аз по принцип така си беля кремир. Всички, и аз и салама така бела. Нали? Естествено.
Режа само началото и... И седе кът вафа. Го мъча, да. Естествено. Да, много е жалко, изглежда ужасяващо. Но пък е, така се прави, така го знам. Така нож, съм уча. Ръце. Да белиш. За какво? Пушет. Нали ще ни закрънят зъбите на краве, човек? Ние деме само така смутита. Да. Е, гати. Какво дъвчаме? Не бе хората, какво дъвчат хората напоследък? Че ни закрънят зъбите? Кам, добре, честно. Добре си да си отваряйте си кренвершите с зъби салами. Ползвайте си и палците ще закрънят в интерес на истината. Кой палци? Аз не знам. Защото не ги ползваме за катерене. Да. Честна дума. Да, за слизане. Казвам ти съвсем сериозни неща, ти говоря в момента. Ето ти не ми вярваш, че палците ще ни закърнеят. Дай да изпием по още три и ще ги ползваме за катерене. Тук ще има за катериме нагоре. Няма нищо ти закърне, обещавам. Какво става? Значи имаме снимки с Виктор, с Ергена. Да, имаме Виктор, моля снимки. Ти се, да не е Виктор Ергена. Да. Ме, той така се казва вече, Виктор Ергенов. Всички са Ергена. Това е, да. Това е Виктор Ергенов, да. Тази от Ергена. Тази от Ергена. Да, тя има средниме поне. Да. И сме на снимки с него, следиме навънка, имаме някаква пауза, при която идват хора. Да. Копале, всички се снимаха с него, никой не се снима с мене. Никой! Аз съм тотално забравен вече и те хората ме виждат и аз викам, абе, и те, не, защото те знаят, че аз нали носа на майтап и аз съм някой, аре ме пичове, аре звените, не ти вече не си такъв и само седа така и снимам Виктор с някакви хора, бе. Да, някакъв нас си прави. Между другото, знаеш какво трябва да направим? Трябва да дадеш телефон на Виктор да го викна с мене до магазина тогава. Копале, между другото, ме ми е трудно. Ти трябва да викнеш Виктор на подкаст. Викни го Виктор, тук ще бъде грандиозно, гарантирам. Ще доли да разкажеш. О, убеден съм, че ще дойде. Дай ми телефон, и в интерес, а не, ще му пишем. Павлин ли ще ми даде телефон? Значи, казвам ти, според мен, всеки ще си промени мнението за него. Искам, ако го гледаш, защото той е много добричък човек, много хрисим, много такова. Аз съм. И всеки човек, нали, го хлеби по някакъв начин. Що хлебът? Никой не хлеби. Обаче, Виктор, хора, стига, поставете се на негово място. Вие какво ще направите в такава ситуация? Моля се, ти ли, бе, тия. Чакай, бе, чакай сега, ще кажа. Кой го храни, бе? То, те имат купали брадавици вътре в окото. Се дава се обясня. Кога си имал ти внимание повече от половин жена, бе, брат? Да. Те са били мъже, половина деца си обръщали внимание. Това му обръща внимание цяла къща там, мате. Кво искаш да пускаш да постъпи? Викторе, е много даже добро момче. Даже постъпваше на няколко места по-грубо, отколкото аз бих постъпил. Да. Не, това не е така. Аз бих постъпил много по-грубо. Но звучеше много хубаво. Как ти да? Да. Искам да викна Виктор, но искам да викна и много неща, хора от това, много жени от Ергена, но жена ми не ми позволява. След като видя Венетка как реагира на водещ, жена ми вика, о, не, ти си и рапър и водещ. Не, забрави, просто никакъв шанс, никаква Венетка. А не, ако разчитаме на това, тя е влюбена в мене, така че ти си сейф. Много мило. Ай, нали така вика и Виктор. Много мило. Много. Той тотално промени розите по принцип. Да, съвсем, да. Всичко ми е красавица. Осъзнаеш ли, че да, ние сега живеем във време, в което който мъж реши да подари роза на жена и жената ще му каже много мило. Да, това е много мило. И ще го мисли за смешно и ще има някакъв... Съсипано. И винаги, нали, защото роза се появява на първа среща и жената ще иска да се прави празна на много забавна си, с тази роза. Много мило и мъжът ще трябва да се смее на тази смешка. За едното е бане, ужас. Ай, е една телевизия, как прецакаси. Виж какво нещо е? Дед, викаш, че телевизията огледала. Е, те е виж огледала. Абсолютно. Знаеш ли какво? Между другото, тебе не е ли ти мега тъпо да знаеш кой отпада от Ергена, брат? Защото вие това нещо го снимате. Да, да. А, така. Знам, аз съм казал все пак, тъпо, казал брат, съм да ме пазят. Смисъл да разбирам в последния момент. Защото... ясно да има. Те ти казват, те госте, еди, кой си тя отпада от Ергена. Да, ами разбирам го. Ами дали ми е тъпо, по-тъпо ще ми е за Survivor, ако трябва да съм честен. Survivor. Аз съм голям фен на Survivor, там не искам да знам нищо, макар че половината от моя екип е снимал Survivor. В смисъл, те лятото, да, докато почивах аз, те отидоха, бяха на Филипините и снимаха. А и те знаят всичко. Но аз не искам да ми кажа, че съм много голям фен. Е, така, е, той. Ето той. Той па снима на нова телевизия всичките неща. Да.